Ужас! Светлана Василева се подпали. Такива са заглавията в интернет от няколко дни. Единственият екип на мястото на събитието бе този на предаването Арт. Аюрведата е древна наука, позната от 5000 години преди Христа. Все повече ние, европейците, се обръщаме към изтока и съответно нетрадиционната медицина. Аюрведата включва в себе си 5 елемента – въздух, вода, огън и земя. И съответно вашите зрители днес виждат всичките тези компоненти събрани в един аюрведичен ритуал. Ще видим ходстона, съответно вулканичните камъни, които са заредени. Идеята на вулканичния камък е да разстеля, както сосамовото олио се разстеляше върху гръбначния стълб, съответно енергийния камък да зареди и да даде своята позитивна енергия върху нашия клиент. 12 са видовете билки, основните са лавандула, мащърка, хвойна. Всяка една билка, всеки един чай, който можем орално да погълнем и неговите активни съставки да действат в нашия организма, съответно работиме и тук на едно подсъзнателно ниво. Класическото спа не съществува без ходстона, така наречения основен масаж, който се прави. Той е част от аюрведата и съответно в по-малките спа кабини и съответно спа център представят само него като в своето спа меню. Така наречения ходстон, вулканични камъни, това са заредени камъни, идват с сертификати. Различни са местата, от които се добиват. Съответно, аз в годините няколко пъти съм си донасила от различни кътчета на света. Тези, с които в момента работя, са от остров Бали. Идеята на този вулканичен камък е наистина да бъде зареден енергийно и да може да предаде своята позитивна енергия върху поставянето отново върху гръбначния стълб. Пак говорим за основата на човешкия организъм. Няма терапевт, няма естетик, кинезотерапевт, който да започне да работи и всъщност да не се запознае с първата и основна стъпка, анатомията на човека и основния гръбначен стълб, върху който ние повечето днес работихме. Както и с студеното пресовано сосамово олио, така и с подредбата на вулканичните камъни. Какво е влиянието на този тип процедура? Това е класическия огнен масаж или така наречения императорски масаж. Още от векове само императорите са имали съответно така наречените теляци, които са работили върху тях и съответно те са изработвали този специфичен масаж, който е императорски с загряваща, покачване на температурата и всъщност с огненият финал. Идеята е да се покачи температурата на тялото и ако има някакви да се направи силна детоксикация. При Светлана имахме съответно релаксиращата част, антистрес масажа и запалването имаше за цел един релаксиращ финал. До мен е Светлана Василева. Преди малко имаше възможност да се насладиш на едни прекрасни процедури. Коя ти беше най-приятна и коя имаше най-прекрасно усещане? Здравейте! Най-приятно ми беше този масаж, който беше с огъня. Много приятно, много интересно и със сигурност би го повторила отново. Ти реално беше с гръб и не успя да видиш, но целият ти гръб беше в пламъци. Предполагам, че отстрани е било доста красиво. Усещането беше много приятно и вътре в мен малко ме беше страх от огъня, но много добре се почувствах. Особено и усещането с камъните топлите също беше доста приятно. Виж сега утре заглавията как ще пламнат, както се казва. Светлана Василева цялата в пламъци. Интересно ще е. По принцип гледам в седмицата по 1-2 пъти да отделям време за процедури. Най-любимият масаж е гипс клин. От него съм най-доволна.
Но вече този масаж с огъня ми стана един от любимите. Преди малко спомена, че използваш някакви специален тип инжекции, с които си придобила този прекрасен тен. Издай малко повече каква е тази тип процедура. Ами, това са инжекции за тен, които се бият в корема. Бях малко попрекалила с тях. И сега съм ги спряла от едно известно време, но съм доста доволна. Тя ги съчетавам заедно с солариума, защото, както всеки знае, на солариум не е хубаво да си ходи много често. Аз имах такава мания, ходих всеки ден на солариум и благодарение на тези инжекции го понамалих малко, но всяко нещо си има норма и не трябва да се прекалява. Някога подлагала ли са някакви пластични операции? Смяташ ли да го направиш в бъдеще, ако до момента не си? Аз никога не съм го крила. Пластични операции съм си правила, имам корекция на носа. Също така съм си правила устните и скули. Не бих се подложила вече на нито една операция, въпреки че доскоро много исках да си сложа силикон. Много хора ме разубедиха и в момента не бих се подложила на никаква вече корекция. Добре, се връщаме отново на процедурите. Имаше още една, в която ти лежеше и горещи камъни бяха поставени върху твоя гръб. Там какво беше усещането? Усещах леко затопляне, окачване на температурата в тялото и релакс. Като че ли напоследък малко така поизчезна от медийното пространство? Защо? Мисля, че преди 4 години, 5 някъде, доста се шумеше около мен, имаше много големи скандали, това, което не действа добре върху мен самата. И затова реших известно време да изчезна от медиите и искам просто да се сменя много имиджа, да не съм скандалната Светлана, която бях преди време. И затова реших малко да се покрия. Към какъв имидж се стреми Светлана Василева днес? Хората да не гледат на мен като скандална, да гледат на мен вече като зряла, пораснала жена. И новата Светлана Василева иска да се развива в момента професионално, а не да се свързват само с скандали. Не искам името ми да бъде свързано всеки път с някакво скандално заглавие, а напротив. Искам да бъде интересна на хората с новите ми фотосесии, а не с скандалите около мен.